30% по-малко са клиентите на столичните таксита. Този спад се обославя от летните месеци. От Съюз такси обаче се оплакват, че таксиметровите компании не успяват да се върнат на нивата от преди кризата, въпреки че цените не са скачали от 3 години насам. Около 70 стотинки за километър е дневната тарифа и 90 стотинки нощната. Спада по принцип е още се почувства в началото на кризата. 50%. Между 30 и 50 би го казал, защото в сезона 15 август, както и месеците януари и феврари, трафика е два пъти по-малък, клиентите и всичко останало. За да се върнат клиентите, такситата прибягват и до нови пазарни трикове. Една от компаниите в столицата предлага превоз срещу 4 лева за 20 минути. Подобна практика за плащане на час, а не на километър, е извън закона. Това, което е въведено, е извън закона за автомобилите, това е наредба 34, защото, да кажем, на 20 минути 4 лева. Това означава, че излизаме извън закона за автомобилите, на РБ 34, защото превоза трябва да се извършва както по километри, така и на престой, първоначална цена и всичко останало. Не може по някакъв начин, примерно с бутона, нещо друго да се блокира това на километри, за да бъде само на престой. Примерно 20 стотинки на престой, 20 минути прави 4 лева. Нали? Това е извън закона. В същото време брот на таксиметровите коли не намалява. Около 6000 оперират само в София. Напоследък заради по-слабия оборот професията шофьор на такси се оказва непривлекателна. Все повече компании набират водачи за взетите под аренда автомобили.